Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че пак сме заедно. Да дадем слава на Бога, да му се поклоним с дух истина и да се получим от Неговото слово. Хубаво беше, като пяхме песните, нали? И да може всякога да е така. На времето имаше един вид, който искаше да рекламира трудът и казва: трудът е песен. И вицът беше там, че Гарабец среща сутринта Киркор. Вика: Киркор, къде отиваш? Вика: на спявка. И вечерта се връща: Киркор, откъде се връщаш? От спявка. И той го пита: ме ти не работиш ли? Нали трудът, вика, спявка? Песен, вика. Трудът е песен. Ако се трудим както трябва. В началото на 21 век гостува тук на Младежкия съюз един професор, химик от щатите Шафер. Беше поканен от Младежкия студентски съюз и той изнесе една лекция. Представи го декана на природо-математическия факултет и го представи така, че той е, каза, един от тримата най-известни химици в света. И след това поясни защо е така, казва: най-много цитирани от всички други учени химици върху техните открития и техните трудове. Това е мерилото. И той, между другото, ни каза следното: най-голямо удоволствие и радост изпитвам, когато открие нещо и си каже: виж как Господ го е създал и аз съм могъл да вникна в този процес, който Бог действа. И това е добре. Да бъде винаги така, но не винаги така. Нещо става в промяна и ни се чудим защо е всичко така. И защо Йов се оплаква, нещо не е вред, ни чуваме. И защо и ние често пъти се отчаиваме, нищо не става от нас. Уж вярваме, обичаме Бога, хвалим се с Него и след това униваме. Това е психическо състояние на много хора и на много християни. Но то не е ново. Ние четем Божието Слово, че това се получи с пророк Илия. Божи представител, мощен, действа, възтържествува Бог чрез неговото дело и накрая се оплаши, почна да бяга. И после викаме: Господ да ме пребере по-добре, отколкото да живее тук. Но Господ не го прибрава. Защо става така? Вижте какво ни казва апостол Йоан в своето първо послание, 5 глава. Ако приемаме свидетелството на човеците, свидетелството на Бога е по-важно, защото това, което Бог заявява, е той, че той е свидетелствал за сина си. Който вярва в Божия син, има това свидетелство в себе си. Който не вярва в Бога, направил го е лъжец, защото не е повярвал свидетелството, което Бог е свидетелство за сина му. И свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че той живот е в сина му. Който има синът, има той живот. Който няма синът, няма той живот. Това писах на вас, които вярвате в името на Божия син, за да знаете, че имате вечен живот. Вярвате, знаете, че имате вечен живот. И още един стих ще ви прочета. Това е посланието на апостол Павел към коринтяните. Първото послание, 13 глава, 8 стих. Любовта никога не отпада. Защо е така? Вярата и надеждата са прояви на нашия дух.
Но любовта е изява на Божията същност. Така че вярата може да отпадне, може да се съмнява. Надеждата може да я изгубим, но любовта никога. Тя е изява на Бога към нас. Тя е изява на Божията атрибут. И ние изпадаме, и други изпадат често в тези духовни или духовни психически състояния на отчаяние. Нищо не става от нас. Един ден се е много добре, слава на Бога, хвалим го, помазание беше чудесно, радваме се. Следващия ден нещо не става, като че ли уди се на камък, би нищо не вървим. Някой път благовестваме с някой човек, се разговаряме, той ни слуша внимателно, ние се радваме, има резултат от това, което сме разговаряли с него. А другия после да ни се подиграва и каза, Господ сигурно не оставя, ни вече не работи с нас. Защо става така? Защото не познаваме много неща от самите себе си и от това, което Бог ни казва. Именно в такова състояние пише апостол Павел в едно свое послание. Във второто послание към коринтяните ще прочита само една част от тази глава. Там апостолът именно анализира това психическо състояние, в което са били изпаднали. Второто послание към коринтяните, четвърта глава, ще прочита само 8 и 9 стих. Което той характеризира това състояние на отчаяние. Угнетавани сме от всякъде, но не сме отеснени. В недоумение сме, не знам какво става, но не сме отчаяни. Недоотчаяни. Гонени сме, но не оставени. Повалени сме, но не погубени. Състояние, което е съвсем различно от това да славим Бога, да се хвалим с Неговите благодеяния, които Той върши в нас. Какво да правим? Защо е така? Липса на знание. На знание, но онова, което Бог върши и онова, което ние може да върши. В какво вярваме ние? Каква е нашата вяра? Ние вярваме в всемогъщия Бог. Какъв е Той? Вечен. Псалом 92 стих казва, преди да има гори, преди да сте създала земята, преди да има гори, планини, ти си Бог от века и до века. Вечен и непроменим. Пророк Малахия, 3 глава 6 стих казва, аз, понеже аз, Господ, не се променим. Той казва, че не се промени. А Яков, апостол, 1 глава 17 стих казва, у Бога няма и сянка от промяна. И Той Бог ни обича. Неговата любов е от Него, която не се променя и е вечна. Той не обича. Това е положението. Какво сме ние, какво правим, дали падаме или дали ставаме, Той не обича. И никога няма да ни остави. Защото Божията любов е вечна. Неговата любов не обича. За първи път в Библията се употребява името любов, 22 глава, Битие, 2 стих. И това е същността на любовта. Тук Бог казва на Авраам, вземи сина си, когото любиш. Не когото обичаш, когото любиш. Аз обичам да ям сладолет, ама не го любя, защото любовта е отношение между души, между духовни същества.
човек и предметите. И затова в Словото се употребява именно тая любовта на Бога. Той ни люби. Зими сина си, когато люби си. И книгата на пророк Исаия, 43 глава, 4 стих, аз ще прочета нещо. Нека някой от вас, ако има Библия, нека намери Иеремия, 31 глава, 3 стих и 11 глава, 8 стих. Какво ни казва Бог чрез пророк Исаия? 43 глава, 4 стих. Именно това е любовта, която Бог има към всеки един от нас. Понеже ти без скъпоценен пред очите ми и постен, и аз те възлюбих. Това е човекът в очите на Бога. Скъпоценен пред очите ми и постен, и аз те възлюбих. Намери някой книгата на пророк Иеремия 31 глава или аз да ги чека? Кой стих? 31 глава. Третия стих. Господ ми се явил дал ми рече, наистина те възлюби с вечна любов, за това продължи да ти покажа милост. И вижте сега отношението, което Бог има към всеки един от нас, като Негови синове. Това е книгата на пророк Хосия, 11 глава. Името на Ефрем е събирателно за целия Израилев народ. Как да те предаме време? Как да те оставя, Израилю? Как да те поставя като Севоим или като Адам? Сърцето ми се промени дълбоко в мене. Милосердието ми се запали. Това си ти пред Бога. Разбирате ли какво казва Бог за нас? И вижте, още нещо ще ви прочета. Искам да разберем каква е Божията любов към всеки един от нас, защото ние сме в тази любов. Ако го съзнаваме и ако вярваме, 49-та глава, също книгата на пророк Исаия, 13 до 16 стих. Бог говори каква е Неговата любов към всеки един от нас. Но Сион рече, Йова ме оставил и Господ ме е забравил. Така както ние в учение казваме, Бог не е забравил. Той не оставя вече, не се занимава с нас. Може ли жена да забрави сучещото си дете? Та да се смели, да не се смели за чадото на отробата ми, обаче те, ако и да забравят, аз няма да те забравя. Това е увереността, която Бог дава за всеки един от нас. И тогава какво става? Бог никога на никаква цена няма да те остави. Каквото ще да стане. Никога на никаква цена няма да те остави. Искам да научите 91-и псалом на Исус. Аз ще прочита само малко от него. Да видите какво Бог казва за всеки един от нас. Това е неговото отношение към вярващия. Този, който уповава на него. Който го прия за свой Господ и Спасител. Да винаги, когато изпадне ли в такова отчаяние, да си спомнем.
понеже ти си казал, Господ ти прибежище мое и си направил Всевишния обиталището си, затова няма да те налети никакво зло. Нито ще си приближи язва душата ти, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всичките си пътища, на ръце ще те дигнат, да не би да удариш о камък ногата си. А Христос заявява за всички вярващи, че ги държи в десницата си. И си там, защо се отчаяваш? Нищо няма да стане. Той те държи в ръката. Така казва Христос. Че ги държи в десницата си. И не само ги държи, но Бог всемогъщ ги държи и казва, никой не може да ги грабне от ръката. Това е нашето състояние. Преди години, беше 57 година в миналия век, проповядах в Кричим. И там приведох един пример и все често пъти ми го напомняха, като се срещаме. Бях чел за една експедиция на туристи, които пътували в Балкана и видали там в скалите, стръмни скали, един хубав еделвайс, расте там, ама искали да го откъснат. Но трябва някой да слезе там. И решили да спуснат с въже някой, ама трябва да е малко по-лек така, да може да го държат. А заедно с тях бил и едно момче към 10 години. И те се обърнали към него и го, да го слонят, да го вържат с въже, да го слезе да откъсне еделвайса. И той ми каза, съгласен съм, ако татко държи въжето. Иначе не. Защо? Той има доверие на баща си. Той няма да го изпусне на никаква цена. Ако татко държи въжето. И нашият баща държи въжето. Той ни държи в ръката. Няма да ни изпусне на никаква цена. И добре, тогава защо ни споделите тези неща? Ние участваме в една гигантска космическа битка в този свят. И тя възстава видима тук. Ние сме участници в тази. Светът ни мрази. Грехът иска да ни повали. Сатана иска да ни унищожи. Това е положението. И ние сме в тази битка. Защото Бог ни е извлекал от светът. Извлекал ни от грехът. Извлекал ни е от всичко, което е в този свят, на тази поквара и не поставил своето царство. А Сатана иска да те унищожи. Светът те мрази. А ние трябва да устоим. Как ще стане? И каза, Бог ни изпитва. Не ни изпитва Той. Той допуска тези неща, за да видим ние самите докъде можем да се справим и ние. Бог знае докъде, ама ние не знаем. А Той иска ние да осъзнаем какво можем да правим ние. Често пъти ние казваме, че ние можем всичко да направим. Знаете ли, в 15 глава Евангелието от Йоан Христос казва, без мене нищо не може да направите. Но ние смятаме, че можем. Защото ето радваме се, да, Господ е с нас, почваме да вършим и то не става нищо не става от нас. Не оставай Сатана да ограбва душата ти. Това е неговата цел, да те доведе до отчаяние. От мене нищо не става. Уж вярвам, уж това, но не, няма нищо, бе, нищо, това е. Това е неговата цел. Затова каквото и да стане, анализирай нещата. Защо става така? Каква е причината? Ние участваме в битката. Аз имам този метод на действие. Като ме постигне нещо, първо отправям поглед назад. Нещо да не съм сбъркал. Ако няма нищо, значи напред ме очаква някакво изпитание. Бог иска да съм близо до Него. Когато е всичко добре, ни забравяме Бога. Нищо добре. Значи Бог е с нас. Край.
И тогава може да се получи именно този срив. Че не сме готови да посрещнем изпитанието. А Бог иска да сме готови. И тогава трябва да ни привлече при себе си. Как? Като допусне нещо в нашия живот. За да осъзнаем, че сами не можем да се справим. Ако мислите, че сами ще се справите, няма да стане. Но Сатана цели именно това. Да ограби душата ни, да породи съмнение и да кажем, свършили с нас. Бог те държи в ръката си. Няма да те остави. Но анализирай до къде съм стигнал. Бог иска да сам да разбереш състоянието, в което те си намираш. Защо е така? Докъде можеш да се справиш и докъде не можеш да се справиш? Защото участваш в тази битка и някой път ти ще бъдеш обграден от неприятели и няма да има друг да помага. Сам трябва да се справиш. Това психическо състояние се разглежда и от музикантите. Музиката на Моцарт, знаете какво представлява? Едно малко дете, една огромна поляна от слънцето, със цветя много, то детето туна сам тум. Тича, радва се. Мама, какво намерих? Това е музиката на Моцарт. Много добре. Но музиката на Бетовен е съвсем различна. Бум, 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 съдбата удри. Това е един човек, който е повален, както каза апостол, повален, но не усилен. Той се възправя и тръгва пак напред. И там точно това увода в девета симфония е съдбата удри, става и бум, бум, бум. Това е. Това е битката. Но Бог иска да се възправим. Той е с нас винаги. И трябва да вървим напред. Повалени сме, казва Бог, но не унищожени. Не, не погубени. Пази се, анализирай себе си. Знай твърдо, Господ те обича. До толкова, че пожертва сина си. Ти си в неговата десница. Каквото и ще да става, не давай съмнението да нахлуя в душата ти. Сатана точно това цели. Преди 5-6 години бяхме с брат пастир Тошко Христов в Бобов дол. В затвора. Бяхме на четвъртия етаж. Там определена една стая за събиране. И след като приключихме събранието, слизаме надолу от стълбите. И като стигна додолу, десния крак и аз. И аз я почнах. Към като се качвах нагоре, не съм се ударил. Като слизах надолу, не съм се ударил. През седмицата няма нищо. Значи това е нападение отвън. Какво цели Сатана? Кажеш, Ореле, какво стана сега? Аз съм много болен. Какво ще правим? Ние ще заповядаме на дявола. Аз му казах, дяволе, напускай. Моето тяло е храм на Святи Дух. Нямаш участие. Вън бръж. Отпусна. Няма нищо. Тръгваме, няма нищо. Но като се качих в колата, сърдечната област. Сърцето боли. Натиска. И казах, Ореле, то значи и свак става. А? И нещо друго. Какво правим? Викам, казах ти да напускаш. Повече не съм. Казах ти да напускаш. Край. Каква е сията? Ами да те оплаши. И почва да натиска все повече. И като кажеш, в мене нищо не става, той каза, видели, ти какъв християнин си. Мислиш, че си християн, нищо в тебе не става. Затова пазете се от тези внушения на нечистивията. Бог иска да действа със всеки един от нас в този враждебен свят. И това е именно Божият метод. Да ни възпитава. Да знаем, че без Него нищо не можем да направим. Но Той иска ние да го разберем и да видим докъде сме, докъде може да разчита на нас. Как да действа с нас. И ми трябва да доведе някакво изпитание. За да видим. Ние да видим. Но Той знае.
Но ние трябва да видим сами, да се уверим, че не можем да се справим сами. Трябва да уповаваме на Него. Но не мислете, че с молитвите ще стане работата. Няма. Той го върши. Но ние трябва да капитулираме пред Него. Да кажем, не можем ние. Но Ти си обещал, че ще бъде с нас. И Той върши поради своята любов. Преди години имаше една сестра Луиза, Лосовата прибра при себе си. Дойде един ден на събранието и казва, нищо не става. Викам, какво да става? Моля се за мъже, моля се за дъщерята и не се спасяват. Нищо не става от мене. И ти казвам, мислиш, че ти като се молиш и Бог ще ги спаси. Нали така пише Словото, да се молим за другите. Ама ние се молим за другите, ама не ги спасяваме, понеже ни се молим. Бог ги спасява. Защото ако остане така, ще каже след това благодарение на моите молитви, може да се спаси. А в 42 глава книгата на пророк Исаия казва, няма да дам славата си на никого. Бог спасява. Не може да искаме. Това е наше задължение. Но Той спасява. Той не го спасява, понеже аз се моля за Него. Но Той го спасява, понеже изявява своята любов. А аз се застъпвам, искам Бог да го спаси. Той да го спасява. Аз не го спасявам с молитва. Бог го спасява. И остава славата на Бог, не на мен. Това е наше задължение да се молим. Но Христос какво казва на един слуги? И като направите всичко това, какво казва? Считайте, че те са безполезни слуги. Това сме длъжни да правим. Но онова, което Бог върши, не го правим ние. Да го върши. И затова пазете се именно от това. Когато се изместят нещата, тогава идва изпитанието. Защото сме отдали слава на нашите усилия, а не на Божието дело. И това ще бъде голямо разочарование на много християни накрая. Ще смятат, че те правят нещата. И знаете ли, кога казва Христос за такива? Не ви познавам. Защо? Защото приписват онова, което Бог върши на себе си. И това е опасността, в която може да изпадне всеки един. И Господ иска да ни предпази от това нещо. И затова допуска тези изпитания в нашия живот. Да видим, че от нас не става нищо. Ние нищо не може да направим. Но Той може. Какво казва Христос? Ще дойдат, какво ще кажат? В Твое име, в Твое име. Ние изгонваха бесове. В Твое име правихме това. Ние редовно отивахме на църква, слушахме Твоите проповеди, по нашите улици, казва се, проповядвал. А какво казва Христос? Не ви познавам. Защо? Не можеш да приписваш това, което Бог върши, че благодарение на Твоите усилия стават тези неща. Господ иска да ни предпази от всичко това. И затова допуска тези неща в нашия живот, за да видим, че ние, което мислим, че го правим, не сме ние. И че Бог иска да разчита на нас, но да знае, че онова, което става, е резултат от действието на Неговия Святи Дух. Защото това казва Христос. Ако аз, чрез Божия Дух, върша това, значи Той, Божия Син, чрез Божия Дух върши нещата, а ни казваме благодарение на нас. И така, никакво съмнение в това, че Бог те държи в ръката си и няма да те изпусне, каквото и ще да стане. Ти си спаса за вечността. Той те държи, но не се изпуска. Ти няма да пускаш, не трябва да изпускаш ръката. Той те държи, но ти трябва да се държиш за Него. Големия син беше малък на 3 години и отиваме към ваканция да купим нещо и сме се фанали ръка за ръка, вървим. И по едно време той се изпъне и викам, какво стана? Викам, щях да падна. И викам, що не падна? Ти ме ви държиш. Аз му казах, нали ти се държиш? Те вика, ти ме държиш. Значи ръка за ръка си бава. Той ни държи, няма да ни спасне.
Ама ние трябва да ни изпускаме ръката. Той ни държи. Бог да ни благослови. Не се отчавайте абсолютно за нищо. Каквото и ще да стане. Той е верен. И изпълнява словото си. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за словото. За тези истини, които ти ни разкриваш чрез словото. Слово. Благодарим ти, Отче благи, че ти се грижиш за всеки един от нас. Искаш да растем във вярата, да се усъвършенстваме и ти благодарим за всички изпитания, които допускаш в нашия живот, за да можем да оценяваме твоята грижа, твоята любов и твоята благодат, че благодарение на твоята благост, на твоята милост и действието на твоята благодат чрез Светия Дух в сърцата ни, ние сме в твоето царство и ние сме в твоята църква. И сега ти се молим, Отче благи, да очистиш сърцата ни от всяко съмнение, от всяко недоумение и да внедриш в сърцата ни тази твърда увереност, че ти си този, който ни държиш, че ти си този, който ни ръководиш, че ти си този, който ни пазиш и че ти си този, който ни възрастяваш да растем в вярата, да се усъвършенстваме, за да изпълняваме твоята воля в този свят. На Твоя да те прославим чрез нашия живот, чрез нашето говорене, чрез нашите мисли, всичко, което вършим, да бъде наистина за прослава на Господ Исус Христос. Благодарим ти за всичко. Слава на името ти. Амин.